Кандидатът за кмет Добромир Джиков гласува, за да се сбъднат мечтите на варненци и за да може Варна отново да стане морската столица на България. Това заяви самият той минути след като пусна бюлетините. Джиков упражни правото си в пета изборна секция в училище Климент Охридски в морската столица малко след 9 часа. Традиционно той бе заобиколен от цялото си семейство. Кандидатът за кмет на Варна дори бе придружен от сина си Емил в тъмната стаичка, секунди след като съпругата му Диляна гласува. Добромир Джиков обяви, че очаква над 50% избирателна активност в морската столица. Добро утро на всички. Гласувах за сбъдване на мечтите на много варненци. Гласувах Варна отново да стане морската столица на България. Гласувах за нашите деца, за нашите родители, за всички студенти и всъщност и за безработните, всички 5 социални слоя, които ние подкрепяхме и гледахме. Според мен над половината, над 50% от варненци ще излязат, което ще показва наистина една гражданска позиция, защото основата на кампанията беше да призовем всички да излязат и да дадат своя глас. Балота ще има, да. Аз винаги гласувам със семейството си на всички избори, защото сина ми трябва от малък да бъде възпитаван в тази активност и в неговата позиция. Провокации не очакваме да има, но има много нередности, които вече са констатирали нашите застъпници. Това включва цветни баджове, включва нерегламентирано влизане или недопускане на застъпници в определени секции, за което сме сезирали веднага още в 7 часа сутринта Общинската избирателна комисия. Сега минавам по всички райони в съответните избирателни центрове, за да поздравя всички от моята гражданска листа и разбира се кандидатите ни за районни кметове.